Това е темата за визуализация на панелни данни с помощта на софтуерния продукт GapMinder Offline. Тази тема е част от цикъла лекции «Данните в историите на неправителствените организации», който от своя страна е част от проект «Данните като инструмент за успешни застъпнически кампании». Тук при визуализацията на панелни данни ще разгледам три различни примера. Първият пример, това е динамична връзка между признаците. Съответно, за целта стартираме продукта GapMinder Offline и от менюто избираме файл New Chart Your Data Excel файл. Виждате, тук може да се работи директно с CSV файлове, но ние вече видяхме как CSV файловете се отварят в Excel и как се обработват в Excel, така че можем директно да изберем файлове в Excel. И тук имаме възможност да изберем три различни визуализации. Когато говорим за динамични връзки, за връзки в динамика, избираме първата визуализация с балончета, след което избираме дали времето е по редове или по колони. Избираме времето да е по колони, тъй като ние работим със стандартната структура на панелни данни, където в първата колона са единиците на анализ, единиците на съвкупността, във втората колона е времето. И както виждате тук в подсказката, точно това е казано, че първата колона съдържа единиците, втората колона съдържа времето и от третата колона нататък са отделните индикатори. Така че правилният избор в случая е, че времето върви надолу, времето върви по колони. След което на стъпка 3 избираме екселския файл. В случая аз отново ще избера файла, който е генериран в темата за генериране на панелни данни от информационната система Инфостат на Националния статистически институт, който след това е обработен допълнително в темата за предварителна обработка на данните в Excel. Ето, отворих файла. Когато файла съдържа повече от един лист, от падащото меню се избира точно кой лист е нужен. В случая, тъй като данните са само в един лист, директно избираме ОК. И ето, появи се съответно графиката, като тук можем да правим различни настройки. В случая имаме избор на оста X, автоматично излязоха брачно родените момчета в градовете, по оста Y автоматично излязоха извън брачно родените момчета в градовете, но разбира се, от падащото меню ние може да избираме всеки един индикатор, който искаме да сложим по X, който искаме да сложим по Y. Обикновено слагаме по X този признак, който ще разглеждаме като фактор, по Y слагаме този признак, който ще разглеждаме като резултат и допълнително като големина, ето тук, отново от падащото меню, можем да изберем съответния признак, който ще ни бъде големина на балончето. В случая виждате, че тези балончета излизат с един и същи цвят, което не е много удобно. За цвета също има падащо меню. Ние можем да изберем всеки един от индикаторите да бъде като цвят, но можем да изберем област Properties, след което да изберем област и по този начин всяка област ще се визуализира с различен цвят. Така, направената графика първо е интерактивна. Интерактивна означава, че аз мога да поставя мишката върху някоя област и да получа за нея информация. В случая
избирайки Пловдив, виждам, че родените момчета в градовете брачни раждания са 1090, родените момчета в градовете извън брачно са 1340, а родените момичета в градовете брачни раждания са 1050. Така че това е единия начин да видим интерактивността. Другия начин е, ако не знаем коя област с кой цвят е, можем в дясно да поставим мишката върху нея, без да натискаме, само да поставим, и тогава отново разбираме всичко за тази област. Така че мога да избера в ляво от графиката конкретно кръгче и да поставя мишката върху него без да натискам, а мога в дясно да поставя мишката върху конкретна област без да натискам и получавам идентична информация. Второто, което можем да правим с тази графика, е, че тя също е динамична. Отново има бутон Play и можем да проследим динамиката. Ето виждате през годините как се променяха тези области. И третото, което можем да направим, е, че ако маркираме една или повече области, в случая едно или повече балончета, ние можем да проследим траекторията във времето на тази област, като маркирането може да стане от самата графика. Ето маркирам София, но може да стане и от легендата. Примерно маркирам Пловдив. Разликата е, че тук вече не просто поставя мишката, а и кликвам с мишката върху съответната област. И след което мога да пусна анимацията и виждате как се променя съответно всяка една от тези области, които съм избрал, а другите станаха с едни по-бледни цветове, така че да не пречат на визуализацията на избраните от нас области. И един последен детайл, можем да променяме скоростта на анимацията. Ето тук можем да правим и по-бавни анимации. Ако първоначалната скорост ни изглежда много голяма, много бърза, можем да я намалим и да проследяваме по-бавно и по-спокойно как настъпват промените, които се опитваме да визуализираме. Така че това беше първия пример. Динамична връзка. Втория пример ще бъде динамика по области. Така че отново избирам файл, отново избирам New Chart, отново избирам Your Data, отново избирам Excel и единственото, което променям, е, че избирам визуализацията да бъде с линии, а не с балончета. Всичко друго надолу си остава абсолютно същото, защото ние ще използваме същия файл с данни, за да направим друга визуализация. Така че избирам ОК и това, което виждаме в момента, е динамиката на всичките 28 области по съответно индикатора, който в случая е родените в градовете момчета брачни раждания, но този индикатор може да бъде променен, има падащо меню, можем да изберем който искаме от другите индикатори. Също така можем да променим и цвета, и тук отново е по-удобно всяка област да бъде с отделен цвят. Така че аз ще избера област Properties и област и вече виждаме всяка област с различен цвят. И от тук нататък, първо, тази графика е също е динамична. Тоест има бутон Play и можем да видим как се променя този индикатор във времето за всяка една област. Можем да увеличаваме скоростта, може да я намаляваме. Но също така можем да маркираме конкретни области, така че да видим
по-ясно тяхната динамика. Например, ако маркирам София, за целта обаче трябва от тук от област да я избера и тук имаме Apply. Тоест, когато направя моя избор, аз мога да маркирам колкото искам области, да кажем мога да маркирам и София и Пловдив, но когато направя моя избор, трябва да дам Apply и ето визуализирам само тези области, които са избрани. В случая допуснах грешка, защото маркирах София, област София, не област София град. Ето сега ще поправя тази грешка, ще избера София столица и отново ще дам Apply. Така че след всяка промяна даваме Apply и съответно виждаме конкретната визуализация. Разбира се, това дали ще са всички 28 области или ще са само една или две или няколко, не променя това, че графиката е анимирана, така че можем да пуснем анимация и при по-малък брой области. Така че това беше втория пример, динамика по области, а третия пример, това ще бъде динамична ранглиста. Съответно, отново избирам файл New Chart Your Data Excel и единствената промяна е, че тук избирам Rankings. Всички останали неща си остават както бяха. Отново ще използваме същите данни, просто ще променим визуализацията. Така че избирам OK. И ето излиза тази ранглиста, при която областите са подредени по конкретния признак, в случая по брачно родените момчета в градовете, но отново от падащото меню аз мога да си избера който искам признак и да направя ранглиста по който искам признак и също мога да сменявам цветовете, така че в случая отново е по-удобно да си избере област Properties и област, за да може всяка област да бъде отцветена в различен цвят и от тук вече мога да пусна отново като анимация и да проследя как за периода, който разглеждам, съответно настъпва промяна. Виждате, че тук настъпват два вида промени. Едната е, че стълбчетата стават с различна дължина, т.е. променя се броя на брачно родените момчета в градовете, а втората промяна е това, че различните области си сменят местата в подредбата, местата в ранглистата. Отново графиката е интерактивна, т.е. аз мога да поставя просто мишката върху някоя област и получавам информация за нея. Мога да поставя в дясно върху някоя област мишката и получавам информация за нея. А ако маркирам конкретна област, да кажем в случая Кюстендил, мога да проследявам какво се случва с Кюстендил. Т.е. как се променя стойността на признака и как се променя мястото на област Кюстендил в класацията, в ранглистата. Като отново бихме могли да променяме скоростта. Ако е прекалено бърза скоростта, може да бъде намалена и съответно по-бавно да проследяваме какво се случва с конкретната област и като стойност на индикатора и като позиция в подредбата. И накрая да кажа, че всички тези визуализации, които направихме върху едни и същи данни, те са просто различни листове, различни страници. Ето тук отгоре, това, което е графиката с балончета, тя е запазена, тя не е изчезнала. Съответно, другия лист е динамиката по области, също е запазена, не е изчезнала. И последния лист, това е динамичната ранглиста, която също е запазена. Така че всички визуализации, които създавате, те се запазват като отделен лист или като отделна страница в файла. Това беше темата
за визуализацията на панелни данни с помощта на софтуерния продукт GapMinder Offline. Благодаря за вниманието!